Намираме се на най-известната улица в цяла България. А именно Витошка. И сега ще предизвикам Милана да намери адаптирана тоалетна за човек в инвалидна количка и всъщност да се опита да си хареса място, на което много иска да влезе и да видим дали ще успее. Готова ли си? Аз съм готова и ми се пие кафе, така че чим първо докоса, защото го виждам, че е много наблизо. Добре. Да пробваме, Айде. Майко, значи хора, първото препятствие, което виждам в момента е гати стълбата. Но това е абсурд, без някой да помогне, така че Коста, хора, просто долу, сори. Почиваме кофе фелос и да. Хора, ако не си бях сложила крака, това гледай, майко мило. Сега тук отново имаме някаква малка стълпа, която с помощ на човек не е толкова зле да се мине. Да, става. Обаче туалетната знам, че е там отзаде. И не е окей, така ли? Не мисля, че е окей. И така търсенето ми на туалетна продължи. Обиколих няколко места, но все отдръпна камък. И това ме накара да се замисля колко реално е трудно за хората в инвалидни колички да намират нещо, което е толкова достъпно за нас изправените. Пред повечето места или имаше някакво стъпало, или ако влезех, количката ми просто не се сместваше. И едва на 7-8-я път най-накрая намерих туалетна. Да попитам дали има достъпна туалетна? Да, мисля, че ще може да влезе в нея, да. И макар че влизането вътре беше лесно. Добре, хора, успяхме най-накрая. Маневрирането вътре в самата туалетна не беше от най-лесните задачи. Май се заклещих. О, не! Аз май не се заклещих. Но да, реално. Цък. Право се цък, сядам. Аз не знам, ще пикаш, вместо не си пикае, така че мисля, че мисията е успешна. Ако видеото ти е интересно, натисни тук и го гледай цялото.